И от трета страна, разбира се, индивидуално в взаимоотношенията им с останалите хора и с това пространство, в което те са принудени да пребивават. Някога си спомням колко бяха в Европа популярни офисите с прозрачни прегради, прозрачни стени, защото се е смятало, че вътрешна конкуренция на сътрудниците мотивира ги да работят по-добре, и като всеки вижда какво прави другия, няма там, не знам, примерно, да решава кръстословица, а усилено ще се труди. Се оказва, че това по същия начин, както и изолираните офиси, по същия начин не подпомага успеха на трудовите ресурси във фирмата, а по-скоро по-индивидуални неща и възможности на хората да довнесат в своята си работна среда елементи. Ето даже четох, че в Япония и с котка можеш да дойдеш на работа и котката да ти създава позитивна... Успокоява, да, релаксираш. И тогава ти се иска, може би, да работиш някак си повече и по-добре, а не да се стремиш да се върнеш при котката вкъщи. Да, аз имам алергия към котки, така че в този случай ще си взема нещо хамстер или от този сорт. Но това, което казвате, е много умно и абсолютно съгласно. Вие говорите хем с гласа на мъдрия управник, хем с гласа на специалиста, който много добре знае за какво служи средата и по какъв начин трябва да служи на хората. Въпросът е, къде е място на България в цялата тази работа? Защото то като че ли отново го няма. Какво като че ли просто го няма? Подозирам, че тук е много удобно да се направи препратката към Венецианското биенале, където България я няма. От много години, и то, значи, моят проблем е с по-някакси близък до моите професионални интереси с биеналето за съвременно изкуство, но разбира се, биеналето по архитектура. Нас ни няма там и това е много печално, защото нас ни вижда там, но и другото, че ние самите не се поставяме в конкурентната среда, в която би ни стимулирала не непременно да направим нещо, даже на това не се надявам, но поне да осмислим какво правим и да го представим в някакъв контекст. Това е изключително обидно и аз наистина не мога да разбера и не мога да повярвам, че само... Да, тук трябва да се подчертая, че все пак участието и в двете биеналите в Венеция, те са национални, т.е. държавни. И там могат да взимат участие прекрасни индивиди с невероятни постижения, но това, за което аз сега говоря, това, разбира се, е национален шампионат. И в този шампионат трябва непременно да се участва на отборно ниво и на нивото на отговорностите и реалностите, в които съществуват нещата, които се правят в съответните страни. Нас ни няма там. Ние започваме всека втора година, когато се случват биеналите, ние обсъждаме защо и как нас ни няма там. Или никой ни чува, или някакси съвсем нямаме вече общ език. Това е много печално, защото ние не сме уникални като една социално-урбанистична среда, като взаимоотношенията между градските хора и извънградските хора и тяхните извънградски интереси. Има много други места, където това е подобно. И разбира се, ние бихме могли да покажем това, което се случва при нас, да видим какво се случва на други места. И грубо казано, това ще прозвучи много детински, просто да се запознаваме, но не от малки статии или някакви обзорни неща, просто да се запознаваме с какво хората живеят, с какво живеят професионалистите, какво ги мъчи и къде те имат постижения. Това, което вие казвате, е точно така. Сравнението всъщност е най-важното. И той в спорта, и в изкуството е така. Като искаш да ставаш по-добър, играеш с по-добрите. И това е изключително важно. Но господин Ачков, вие като доказан артист, ученик на професор Дамянов и така нататък, и така нататък, как смятате, до кога ще продължава тази работа? Да, аз искам, извинявам се, да продължа тази мисъл. Наистина, не само обидно, дори бих казал нещо много по-дълбоко. Отказа ни да съществуваме там като някакъв национален павилион е един вид отказ да съществуваме като държава в един културен контекст. Това е много, много сериозно нещо, защото, разберете, има много малки държави, които си наемат някакви помещения за павилиони национални. Имаше един такъв прекрасен случай с Албания, мисля, че преди 2 или 3 години, която просто не е павилион, но прецени, че няма достойни артисти, които да я представят. Няма потенциал. Да. Да. И не е известен английски артист. Но въпреки това, тя присъства там. Липсата на присъствие нашо там е необяснимо за мен. Колкото и дали като художник да имам някаква богата фантазия,
напъвам се да си дам отговори и не мога. Много е трагично, най-малкото, защото ние сме Европа, ние сме на едно много вече късо разстояние от Италия и има Буркина Фасо и такива екзотични държави, които въпреки разстоянията си наемат някакво помещение и искат просто да се заявят като държава, която все пак вади и някакъв културен продукт, не само икономически или какъвто и да било друг. И проблема наистина е изключително сериозен и обиден за нас като артисти, като изкуствоведи. Въобще хората, които се занимават с някакъв вид изкуство в тези тематики, когато отидат и видят, че само тяхната държава някакси не е представена, много тъжно. А защо не може да си обясните, това ми е мисълта, кога сте видяли високо, нали, политическо мислене в посока изкуство, Хеле Пазар? Не мога да разсъждавам, не знам. Сигурно е така. Да. Яра, не съм ли прав или съм крайен? Да, до голяма степен. Аз мисля, значи, моето обяснение, когато бягаш от всякакъв вид сравнение и конкуренция, обикновено значи се страхуваш. Както и да си го обясняваш и себе си извиняваш. А не може ли да е просто, че не им пука, не ги интересува? Има го и това обяснение. Това прекрасно обяснение би било много добро, ако бихме имали всички останали инфраструктурни елементи на културата и изкуството, тогава бихме могли спокойно да пропускаме международни участия. Защото това би означало, че толкова сме загрижени, че до последна стотинка вътре в страната се опитаме да усъвършенстваме това, което имаме. Да подпомагаме индивидуални творци, да създаваме комфортни обстоятелства за публичността на тяхните произведения, да мотивираме публиката и тъй нататък. Всички ние знаем как функционира комфортно, добре подготвената инфраструктура. Но в нашия случай няма. Затова всъщност е такава мъка. Ако ние бихме имали музей с колекция, стипендии за млади творци, награди за по-успешните, стимулация на производството на нови произведения. Може би щяхме да кажем, ами хубаво, сега ето в Венеция не участваме, но някак си... Обаче толкова ни е хубаво всичко друго, че... Да, ако да. Искате да ни видите, елате тук, тъкмо, нали, ви ще ви покажем по-комплексно. Да, абсолютно така е работата. Разкажете ни малко да се разсеем, господин Начко, за вашата изложба. Вие поне сте редовен... Ами така се случи, да. Вие не сте вътре в конкретно в събитията, но в така на италианска страна. Да, Дизайн В се казва. Това е платформа за дизайн, която за рамките на 2 години изключително много се разшири. Така, да. И общо взето тази година така пое, мисля, че около 80% от съпътстващите дизайн изложби, които И това е много част от събитието. Да, по програма част. Се вижда, че са пропорционално на биеналето, дори отгоре. Тук е дори така, моето усещане, като пряк участник, е, че нещата наистина завиват към дизайна и то към най-последната тенденция на съвременен дизайн, който всъщност пък отива към с двата крака в модерното изкуство. И общо взето нещата се преплитат и Венеция като един много стар културен център е много, така как да кажа, напипва пулса на деня и се получава, че те отговарят на новите потребности и преформатират нещата. Имаше такива флайери, които пишеше дизайн 2018 Венеция и вътре е сложено и биеналето и всичките тези точки за дизайн, които са не по-малко интересни. Дори така имаше критики в това издание за архитектурата, тъй като според мен не беше прочетено от повечето държави на национално ниво. Темата беше за споделеното пространство, най-общо казано. Точно това, което каза Яра, че те толкова са главният архитект, който е наследник на Zaha Hadid Studio, така много силна критика отправи и обоснователна, че в един момент се получава, че има някакви празни палати и инсталации, които виждаме за 30 секунди. И от другата страна, в историческата част, след като има в тия дворци, ние бяхме в един невероятен дворец Морозини Гатербург, едни много така пълно направени изложби. Не знам къде е акцент. Тоест, върви се наистина в... Няма как световната архитектура винаги ще си отиде и ще си разгледа, особено първия месец в биеналето. Това е световната сверка на часовника в архитектурата. Но това, което исках да кажа, че нещата се променят и то много рязко и драматично в Венеция и мисля, че е за добре.
Пантарей, пантакиней, слава Богу, че е така. Смесват се стиловете и изкуствата до някаква степен, до някаква степен акценти и фокуси се менят и според мен това помага само на всички дисциплини. Кажете ни, вие доволен ли сте от вашето участие? Как реагираха? Изключително доволен. На много престижно място. Това е един дворец, който е отворен едва от миналата година на една известна банка, собствено с резиденция. Тя, понеже е поела вече една много сериозна такава културна програма за действова. Те се явяваха основен спонсор. И това е и от последните тенденции изобщо и от Милано, мебелния панир за дизайн. Вече се ползват тези не на малко на брой дворци в Италия, особено във Венеция, е пълно с дворци, които се дават за изложбени пространства. И наистина нещата седат вече по съвсем друг начин. Много е хубав контраста от модерно изкуство, модерна трактовка на мебел към тези исторически дворци от 16 век повечето. И съм изключително доволен. Да. Бяхме на много високо ниво поканени и слава Богу, така бяхме забелязани. Много съм радостен също така, че съдбата поднесе един такъв подарък моя професор, т.е. беше академик Домянов, беше съвпадна се една изложба. Той също е поканен от италианска страна. И така. Прекрасно. Това беше, за съжаление, нямаме повече време, но много обичам израза говори се, това е като съветски учени казват. Говори се, че вече има пари за участие на държавата в Биеналето, има желание, че до година може би ще се участва. Вие оптимисти ли сте, Яра, последен въпрос? Аз не съм голям оптимист, следя много внимателно, защото смятам, че без този стимул много трудно българският автор ще се почувства комфортно в съвременния свят на изкуството, защото и тук няма държава за него, която ги подкрепила. В края на миналата година одобрени са 500 000 лева, доколкото се спомням, допълнително към бюджета на Министерството на културата за участието в Венецианското бинале. В момента сме юни, 6 месеца са пропуснати. И през април месец имаше една инициатива на Министерството отново да се събират някакви групи хора, да се изготвя статута на това участие. Ами, колеги, ние сме в момента една година преди следващото издание на Биеналето за съвременно изкуство. Ние статут имаме намерение да пишем. Освен всичко, очевидно, това е толкова мъчително трудно. Ние искаме да го създадем просто като, не знам, като някаква нова азбука. Има толкова много примери, които биха могли да се ползват и които биха могли да се обсъдят и всичко това да се ускори. Наистина е жалко, но аз имам едно просто обяснение. Никой от нашата културна администрация, включвайки и ръководителите на музеите, изложбени пространства, камо ли Министерството на културата, никога не са били в Венеция по време на Биеналето. Архитектурното или за съвременно изкуство. Те не знаят какво е. На тях им изглежда някаква туристическа Венеция, ходят там едни хора в национални носи, да, свирят се на национални инструменти и още някакъв весел фестивал, но много скъп, защото града е скъп. Докато те не си направят усилия и труда и държавата да поема тяхните разноски, даже на свои разноски не им е препоръчвам, и няма да видят къде са те. Те администратори на националната култура в сравнение с другите. Всичко е ясно. Много ви благодаря. Само кратко допълнение, ако мога да кажа. Естонската държава беше наела павилион, т.е. помещение за павилион по архитектура, по диагонал 50 метра, павилион за дизайн. Да. Т.е. вече не е необходимо и само архитектура. Трябва да е пълна програмата. Благодаря ви. Благодаря ви наистина. В рамките на Европейския месец на фотографията галерия Арте представи фоторепортера на агенция Булфото Стефан Марков. Неговата тема е джаз и то не за пръв път. Вижте. Здравейте!